Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели, Константин Димитров и Тодор Генчев. Общо взето търсят впечатление от тестовете и задават най-задавания въпрос преди началото на новия сезон във Формула 1, именно какво е съотношението на силите и какви са впечатленията от предсезонната подготовка на отборите в Формула 1. Значи, никога не можем да бъдем сигурни на 100% в съотношението на силите на базата на резултатите от тестовете. Знаете, години наред винаги има отбори, които по един или по друг начин блесват на тестовете, след това потълват в класирането. Има отбори, които работят много по-спокойно, в някаква степен не показват пълните възможности, които имат, и след това шампионата тръгва в тяхна полза. Тази година картината е много интересна, защото действително наблюдавахме едни по-различни тестове в сравнение с онова, което имаше в миналото. И заради факта, че автомобилите са напълно нови, нови са гумите, ново е теглото им, и изпитанията, първо, че бяха в две сесии, първо в Барселона, след това в Бахрейн, донесоха много промени вътре в самите автомобили. Видяхме какво направи Мерцедес във втората фаза на подготовката в Бахрейн. В последния ден на тестовете Red Bull промениха в някаква степен аеродинамиката на автомобила си с един нов профил на предното крило, едни нови извивки на пода в долната част на кутиите за радиаторите, и постигнаха едни забележително добри резултати. Значи, най-общо казано, впечатленията от тестовете и така прогнозите за съотношението на силите са свързани с това, че вероятно Red Bull и Ферари в някаква степен имат много близко, силно представяне. Мерцедес изглеждат стъпка назад, но тази стъпка може да бъде направена да се достигне до нивото на фаворитите още в първото състезание или в първите няколко състезания. Но при всички случаи имаха малко повече проблеми с контрола на автомобила, с подскачането, което Red Bull и Ферари малко по-добре решиха, поне в финалната част на шампионата. Макларан изглеждаха в много добра кондиция в Барселона. Това беше така, как да кажа, тъй като един от въпросите е свързан с моите лични впечатления, едно от откритията на шампионата, с променените системи на окачване и изобщо с работата на колата, изглеждаха в отлична форма. След това обаче доста проблеми прекъснаха работата им в Бахрейн. Всъщност не направиха дълги състезателни симулации с дълги серии от обиколки, но примерно проблемите с охлаждането на спирачките, с тези детайли, които трябваше да бъдат променени, са решими. Окей, може дори да не е в самото начало на първенството, но те ще намерят верния път. А скоростта им изглежда на лице и те биха могли също да се причислят към водещата група. Силно впечатление направи Алфа Ромео. Алфа Ромео, да, Валтери Ботас е известен с добрите си квалификационни обиколки, с това, че намира винаги добро сцепление на писти, които още не са в перфектна кондиция, нещо, което сме виждали години наред от него. С опита си помогна много на Алфа Ромео. Те изглеждат в едно добро състояние в момента. В някаква степен Астън Мартин може би също трябва да постигнат един по-добър резултат. Алпин изглеждаха с някои впечатляващи обиколки, но като цяло и при тях имаше доста проблеми за решаване в началната част на подготовката им. Изглеждаше също така, че примерно Алфа Таури имат автомобил, който е сходен с този от миналата година, т.е. близо до лидерите като скорост, но може би в дългите серии от обиколки не е същото представянето им. Уилямс и Хаас са по-скоро с много близки резултати, т.е. Хаас направиха много по-добро впечатление. Уилямс, много революционна конструкция на кутиите за радиаторите, различни форми пробваха. Барселона ги снимахме с нашия фотограф и дизайнер на списанието Спас Генев, как просто имат отвори над огромната кутия за радиаторите, за да прекарват през нея въздух. Търсят се най-различни решения, които може би ще дадат резултати, но вече в хода на шампионата. И ако в миналото винаги бяхме свикнали, че примерно Мерцедес винаги работят с много голямо количество гориво, никога не правят квалификационни обиколки, само отделни сектори, сега
По подобен начин, примерно, работиха и Ферари. Италиански колеги ми казаха, че те просто тази година, за разлика от много предходни подготовки преди началото на първенства, са работили с повече гориво, че двигателя им е направил 4000 км, т.е. използвали са само един и същи мотор в всичките 6 дни тестове. Не са го натоварили на 100%. Марк Юс беше направил анализ на базата на GPS данните, че Мерцедес пък изобщо не са достигали до оптималната си скорост на правите и там Ферари примерно ги изпреварват с 30 от секундата в Бахрейн, плюс това, че примерно вероятно малко повече гориво все пак Мерцедес са имали, което още приблизително 175 000 изоставане, но пак остават едни около 2 десети, може би 1,5 десета дистанция между Мерцедес и това, което Ферари показваха. Общо взето в първите 5 дни се смяташе, че фаворит по-скоро е Ферари, защото и дългите им серии бяха добри и квалификационните обиколки, но в последния ден Red Bull наистина направиха много силно впечатление. Сега доктор Марко веднага каза, че новия аеродинамичен пакет им носи 0,5 секунда на обиколка. Беше много усмихнат, личеше си, че очевидно са много доволни от това, което се получи на пистата, след като промених аеродинамичния пакет, защото и Серхио Перес сутринта на последния ден тестове и след обяд Макс Верстапен показаха добри резултати с различните типове гуми. Сега, слагайки различните типове гуми, сега дистанцията в пестането на различните типове гуми също трябва да се отчете при тези разлики, които наблюдавахме в тестовете. Важен факт е този, че в хода на самото състезание ще бъдат използвани само C1, C2, C3, C4 и C5, с които бяха записани част от най-добрите резултати, остават за следващата част от шампионата. Но и като прибавите разликата в представянето на гумите, която е идентична с тази, която имаше до миналата година, нищо, че самите гуми са различни, пак излиза, че приблизително предимството е на страната на Red Bull, на Ferrari в някаква степен, малко пред Mercedes. Но така беше и миналата година. Ако си спомняте, Red Bull категорично влезнаха с предимство от около 2 десети пред Mercedes в шампионата, а първото състезание го спечели Хамилтън. Така че не бива да бързаме и не бива да сме сигурни с това, което видяхме от тестовете, но все пак изглежда, че ще бъде едно много интересно състезание на различни концепции, защото подхода при Ферари е един, при Мерцедес е диаметрално противоположен. Едните са с много широки кутии на радиаторите, другите са без кутии за радиаторите. Просто различен подход, да видим кой в крайна сметка ще бъде по-добрия, как ще се развие самата кола, защото тази година, за разлика от други сезони, вероятно ще наблюдаваме изключително интензивно подобряване на скоростта на автомобилите в хода на самия шампионат. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.